Ще си говорим следващите минути за пътешествия и две различни, колкото на глед различни, толкова и близки държави. Сходствата между Марокко и България хична са малко, стига човек обаче да се поразрови в историята и географията им. Колоритни и контрастни, двете държави бележат едновременно началото и края на два континента и съответно слагат разделителни линии, но и мостове между два вида култури и религии. Как входната врата към Африка и мостът между Европа и Изтока задълбочават своето сътрудничество и какви са перспективите за развитието на по-сериозна търговия? Сега ще ни каже Аспарух Карастоянов, председател на Марокканско-българската търговско-промишлена палата, който е наш гост тази сутрин. Добре дошъл, господин Карастоянов. Здравейте. Трябва да кажем, че новото всъщност е тази палата. След една визита на премиера Бойко Борисов, заедно с представители на българския бизнес, вие решавате, задълбочавате партньорството и създавате тази палата. И тя ще има плодове, ще има дори конкретни заводи, предприятия с българо-мароканско участие. Ще си говорим за това. Да, това е самата истина. Особено е важно да разберем, че когато има държавен глава или представител на официален представител на държавата, е много по-силно присъствието при приемането на определени връзки, при определени решения. Така и ние след посещението през миналата година на премиера Борисов в Марокко, съвместно с вице-президента на АСМЕКС решихме да създадем Марокканско-българска търговско-промишлена палата, като основната цел е ние да използваме силата на Марокко като основна дестинация за работа и влизане в Централна и Западна Африка. Т.е. не само да работим към Марокко, но да работим и като Марокко, като хъб. Вход към за сърцето на Африка. Именно, като реекспортен хъб. Пък и ние сме вход за тях към Европа. И към Балкани, да. По-специално като към Югоизточна Европа. Това какво ще има в България от Марокко? Нещо, което в момента го няма. Вижте, дъщерята на вице-президента господин Емдуш е един от най-големите, как да кажа, производители, собственици на фармацевтика, свързана с арганово масло. Знаете, това е продукта, който се реекспортира в голям обем от Марокко. Визитната картичка на страната. Една от визитните картички. И много сериозно се приема от целия свят, свързан с фармацевтика или с СПА. И козметика. В много козметика, случаи обаче подобни визити, вие споменахте, подобни държавни визити, поне в очите на хората са една формалност. Вие обаче доказвате, че това не е така. 2020 година трябва да заработи фабрика за космически храни с българско участие. Тя ще бъде в Марокко. Именно това е първият ни реален продукт. Аз на времето работих в Африка, работих за машино експорт, изградихме завод в Бенгела, в Ангола. И познавам начинът на работа с този тип страни. Затова и ние се спряхме на продукт, който представлява интерес. Защо космически храни? Знаете, че България има уникален опит в създаването и производството на този вид продукт. Благодарение на учените от Българската академия на науките. Именно. Основно и точно не толкова на БАН, колкото на Селскостопанска академия. Това институт е покрил биология на академик Цветан Цветков. На времето той наистина е един от основните създатели на този вид продукти. В момента в лицето на госпожа професор Начева институтът разработва и нови хранителни технологии. Именно това беше идеята за създаден фабрика на територията на Марокко, която да може този вид технологии да бъдат приложени в работата с производство на храни. Един вид, там поради температурите над 40% от храната се разваля. С нашите технологии, един вид, този вид храна ние я запазваме с период на годност до 10 години. Я ни разкажете, как се работи с хора от тези части на света? Вие сте работили в Близкия изток. Те на думи поне са много приятни, казват няма никакъв проблем, ще свършим работа. Понякога обаче, когато се стигне вече до оперативната работа, сякаш малко дават на за. Трябва ли човек да има подход да познава културата и бита им, за да успее? Това е основата на всичко. Значи на времето, преди няколко години, бях търговски съветник на България в страните от Персийския залив. Първото нещо, което направих, това съветвам и всеки един, който иска да работи в тези райони, да прочете Корана и да си сложи розови очила.
Защо розови очила? Ние тръгваме с не винаги най-добрия подход към тези райони. Когато познавате тяхната култура, народопсихология и подходите позитивно, се работи много лесно. Дали може по някакъв начин някога да се опита някой да ви излъжа? Да, но и това е при нас. Знаете какъв е имидж на България. Но аз ще ви дам един пример. Познавайки Корана, аз имах случай, в който един човек не си плащаше и аз му отпечатах от Корана една извадка. Там има такава сура, в която каза, че ако си свършил нещо положително, трябва да има да се отговори. И той си плати до 3 дни. Тоест, познаването на родопсихологията и подхождайки към с уважение в бизнес сделките, това е особено важно за този мюсюлманския свят. Те обаче опознават България по този начин. Те имат интерес да го правят, защото наистина ние сме им важни, според мен, за това те да установят тук своите продукти, чисто заради... България представлява много голям интерес и за инвестиции от районите на не само страна на Централна и Западна Африка, Марокко, така и от районите на Близкия изток. Но огромният проблем за България се наричат визите. Нека да сме абсолютно наясно. Не мога да си обясня години. Работил съм като дипломат, ясна ми е системата и ми е абсолютно непонятно защо е тая визова война, която се упражнява от България към чуждестранни инвеститори, към туристи, към всичко. Тя ли ги спира според вас? Тя ли е спирачката? Това е основната спирачка и затова са толкова ниски инвестициите, затова и вие видяхте какво се случи в туризма тази година. Нали има някакви облекчения при инвестициите? Това е само на приказки. Това е само на приказки. При инвестиции над определена сума бързо се издава. Разберете, ние сме най-тежкото място за чуждестранен инвеститор. Съвсем отговорно ви говоря. Погледнете една Гърция какви условия създава, погледнете една Румъния какви условия създава. Не говорим за Унгария. Значи, който иска да инвестира в България, трябва да мине през една мелачка на нерви. Кажете ни все пак за съвместната работа на тази палата, доколкото знам, тя предполага офиси и в Марокко, и в България. Тези офиси с какво ще се занимават и някакви такива близки цели и перспективи, които гоните, освен завода за космически храни? Значи, в момента офисите са на територията на Българска търговско-промишлена палата в България и на територията на Смекс в Казабланка. Всъщност, това са реално работни места, където всеки български производител може да намери място, реализация, да представи продуктите си. Българските продукти са голям брой български продукти, имат место за пазара на Марокко. От това, което се произвежда в България, практически всичко може да се изнася натам. В същото време от Марокко насам, аз видях, бях много чуден, когато на пазара на Марокко видях едни малини и други продукти в същата опаковка, която ние ги виждахме в българските магазини, но разликата беше между 15 и 20 пъти в цената. В полза на кого? Аз ви казвам, в Марокко на пазара беше 50 стотинки, в един от нашите магазини беше 56 лева килограм малини. Нарочно го снимах, за да го покажа, защото бях удивен как може такъв продукт, имайте предвид, че само 3 дни са необходими с камион да се дойде от Марокко до тук хвадилен камион. Да, може да се мине и през Испания. То оттам, да, то основно, да, основният път е и през Испания, да. Много ви благодаря за този разговор, че за кратко ни пренесахте в Марокко.